Пепе. Кой клас е? Айде, давай. Тихо се сипе първият сняг, галено щипе пустите пак. Те на двора старият пън, Снежко затрупа всичко на дом. Те на двора старият пън, Снежко затрупа всичко на дом. Те на двора... Чакай! Може ли някой от друга песен? Давай, давай. Тя много не я знае. Айде. На звънчаните полета пеят весели звънчета, писа нашина помина бялата партина. Бялата партина. Бялата партина. Бягаш кончета и гриви, бягат изложени гриви. В пъти с преските се крие, в селото се крие. Селото се крие. Селото се крие. Къщички в снега се гушат, а коминчета са пуши. Всяко баби се запрели. Браво! Кажете ми сега как се казвате? Аз съм Мариела, това е Христо, а ето тази е Иоанна. Добре, благодаря много. Ще го качим в сайта. Чао, чао. Ще го качим в сайта. Там ще го видите.